Майски лес до Акджа ми е по кабел и една чиния. Програми гледате, нали? И най-добрата TVV. Предаване е невероятно, това е толкова понятно. Сред много вести актуални, тук има клюки музикални. Отново е петък и отново сме заедно с вашето любимо предаване Музикални вести и клюки. Моето име е Васко Гронков, любимец на народа и приятел на всички звезди, а новината е следната. Голутката Гуги, която ви показахме в миналото предаване, вече официално стана майка. Нейната рожба ще видите в следващото издание на нашите Музикални вести и клюки, значи следващия петък. А ние по традиция започваме нашето предаване с рубриката Рожден ден. В рубриката Рожден ден през тази седмица отбелязваме годишнината на легендарния Битълс Пол Маккартни. В рубриката От горещо по-горещо през тази седмица гледаме Dance Floor агитката Mr. President с хита им Four on the Floor. Както всеки петък, отново сме с вашето любимо предаване Музикални вести и клюки. Музикални вести и клюки, а моето име е Васко Гронков, любимец на народа. Чай, паш го снимаме. Нещо. Както всеки петък, отново сме заедно с вашето любимо предаване Музикални вести и клюки. Моето име е Васко Гронков, любимец на народа и приятел на всички звезди, а звездите, големите звезди, суперзвездите, бяха тук през тази седмица. Обещах да видите рожбата на гугутката Гуги, гугутчето Борянчо, който си излюпи. За съжаление, неговата сестричка се още не се е излюпила. Ето тук от това яйце, от нея нищо не излезе, но Борянчо вече е с размерите почти на бройлер или на кокошка. Следващите седмици очакваме той да порасне горе-долу колкото един кондор или да мутира в добре охранен птеродактил. Това беше Борянчо за всички вас от Музикални вести и клюки. За Борянчо толкова, а за проблемите на група Уизър в следващите минути ще научите подробности. И сега вече дойде време да ви представя най-специален гост в предаването Музикални вести и клюки през тази седмица. Негово величество Джон Бон Джови! Ето го, Джон. Добре дошъл, Джон, в предаването Музикални вести и клюки. Ще изпееш ли нещо за нашите зрители? За кадетске, ставаш сине, ти си будала. Това като че ли не беше точно подходящата песен, стана някакво объркване. Какво? А, ясно. Джон Бон Джови за всички вас ще изпълни нашия хит на седмицата, песента, която се намира на първа позиция в нашата седмична класация ТОП 10. Група Бон Джови от Нью Джерси, втора поредна седмица с This is Ain't a Love Song. Джон Бон Джови на живо за всички вас! Скъпи приятели, знам, че от всичко разбирате, но за нашия огромен труд абсолютно нищо не подозирате. Как се морим, как се потиме здравата и то не за парите, а най-вече за славата. Има ли клипове, представени с чувство, само тогава ще има изкуство. Вие отново сте с вашето любимо предаване Музикални вести и клюки. Както всеки четвъртък, моето име е Васко Гронков, а по традиция ние забиваме направо рубриката Рожден ден. В рубриката Heavy Metal Ураган актуална информация за фамозните Def Leppard. Достигаме и до хита на седмицата, който е непроменен през последните 4 седмици. За четвърта седмица хит номер 1 в нашата седмична класация ТОП 10 се намират фамозните Bon Jovi от Нью Джерси с This Ain't a Love Song. Гледаме ги в следващите минути, а ние се разделяме с вас с тази песен. Моето име е Васко Гронков, любимец на народа и приятел на всички звезди. Ще се видим следващия четвъртък. Peace!